Светлия ден продължава повече на брой, но по-кратки почивки предпочитат българите през това лято. Много хора разчитат и на офертите в последния момент, които през август ще са с 30% по-евтини. Данните са на Института за анализи и оценки в туризма. Ще разберем повече детайли сега обаче от Цеца Алексова и нейният събеседник. Цеци, здравей! Здравейте от Слънчев бряг. Ние сме на моста в Слънчев бряг и в общи линии в едно туристическо място с господин Румен Драганов ще си говорим за туризъм. Здравейте, господин Драганов, в почти приближаваме средата на август месец. Вече могат да се правят анализи за това какъв е туристическия сезон. Какъв е според тя? Туристическия сезон е стабилен. Това, което трябва да кажем е, че и сега вие може да видите, тук около 100 000 има на плажа на Слънчев бряг. Става просто с Равда от целия този залив. А вчера полицията охранявала 450 000 само в Слънчев бряг. Общо в община Несебър около 550 000 туристи. На морето общо ние имаме около 1,5 милиона легла. Тоест, организацията, която е създадена за тези, за обслужването на всички тези хора, това е не само тяхната сигурност, но и медицинското обслужване, действието на всички власти, показва, че ние имаме много добра организация и действително сезонът стои много стабилно. Това е най-големият туристически курорт на Черноморието. Защо тогава са оплакванията от страна на хотелиери, че сезона не е толкова добър, колкото са очаквали преди неговото начало? Това са... Ами вижте какво, туризма е частен бизнес. Цялата концепция на българския туризъм, включително черноморския туризъм и в частност това, което се развива в Слънчев бряг, е решение на общините. Общините дават разрешителните за строеж, общините правят инфраструктурата, общините са тези, които трябва да направят реклама на своя курорт на база на на многомилионните приходи, които получават, защото всички тези хора, които сега нощуват, те оставят пари и всички собственици плащат едни значителни данъци на общината. Така че политиката на общината е тази, която води до това дали има или няма туристи и след това самата хотелска политика. Никой хотел не може да има повече туристи от това, което е договорил и това, което е рекламирал като хотел и това, което е предложил като качество на туристическата услуга. Този ред на мисли, какви са предпочитанията на туристите до момента? В смисъл такъв, по-дълги почивки или по-кратки, какво предпочитат летовниците? Сега това, което виждаме зад нас, тези летовници, има майки с деца, които стоят по 3 месеца, защото толкова е разрешението за престой за тези, които имат някаква форма на виза. Много са оставили семейства си за лято, когато съпрузите работят. Имаме възрастни хора, за които е по-евтино да бъдат тук на курорт и да ползват един апартамент, нали, който е в четвърта или пета линия, където нощувката е 30 лева. Един ден, примерно, една скара с бира струва 11 лева. Тоест доста по-евтино ми излизат, колкото от страната, от която те идват. И в същото време имаме и хора, които идват само за един ден, само за една нощувка. И това независимо дали са българи или чужденци. Едните са пътешественици, които обикалят и искат да видят повече места, а другите са българи, които работят, тъй като икономиката на държавата изглежда тръгна. И затова, когато ние казваме, много кратко стоят българите, които идват. Да, те идват кратко, но аз говоря с хора, които са били вече за трети път на Черноморието. А до края на август какви са прогнозните цени на нощувките? Според вас ще се запазят все още високи предвид на това, че сме в активен туристически сезон или можем да очакваме наистина такива, за които сочат анализите, до 30% по-ниски? Точно така. Веднага, даже бих казал, след следващата седмица цените ще започнат да падат. Някъде в края на август цените ще бъдат с около 30% по-ниски от това, което е било на 1 август. И от 1 септември е новата вълна, нали така да кажем, от туристи, която е до 15 септември. След 15 септември могат да се намерят изключително изгодни цени по цялото Черноморие, защото вече започват да затварят отделни хотели, но остават, пак казвам, апартаменти, частни квартири, други хотели. Всеки, който си е направил сметката, който е в този бизнес, ние виждаме, че те отвориха за Великден, и ще продължат да работят докато има туристи.
Зависимост от това кой какъв менеджмент има спрямо приемането. Искам да ви попитам и по още една тема да коментираме. Преди седмица-две станаха няколко, да го наречем, проблеми и за туроператори, и за самите летовници. Бяха отменени полети на нискотарифните авиокомпании. Това по някакъв начин създава ли проблем на туроператорите и постави ли ни нас, избралите да пътуваме в чужбина с самолет, в неизгодна позиция? Нито едното, нито другото. Значи в туристическия бизнес, тези, които работят като туроператори, те много добре знаят техните задължения. Те много добре знаят, че може да не бъде изпълнен полет, че може да бъде променено настаняването в хотел поради свръхнатовареност и ред други. И те много добре знаят как трябва да реагират в такава обстановка. И от тази гледна точка ние имаме една перфектна реакция от страна на туроператора, който след като е видял, че има изоставане в полетите на една от нискотарифните авиокомпании, е реротирал туристите с друга авиокомпания, съответно е компенсирал пропуските нощувки и съответно е възстановил и обещания, такива, които по всяка вероятно ще получи от авиокомпанията, която не е реализирала полет. Тъй като трябва да знаем, че всеки, който не реализира полет, може да получи 600 евро от авиокомпанията, която не е реализирала неговия полет. Много ви благодаря, господин Драганов, за този разговор. Както разбрахте от моя събеседник, след втората половина на месец август, вероятно вече ще можете да намерите нощувки по морето с до 30% по-ниски цени, а от началото на септември цените ще бъдат още по-примамливи, така че заповядайте, възползвайте се. Аз пък благодаря на теб, Цеци, за това включване. Виждаме, че е хубаво времето на Черноморието. Много поживащи тук в София, все още е значително по-хладно. Цеца Алексова от Слънчев бряг. Сега обаче отивам